Здравейте всички от VBox 7, аз съм Звер и сега ще копая малко в Infernal Craft, съм отново, втори епизод. И този епизод ще го посвета изцяло на копаене. Може би не изцяло, но направо цялото ще е копаене. Ще стигнем до 12-то ниво и ще започва малко бренч. Ако не знаете, на 12-то ниво се намират най-много диаманти, т.е. най-често диаманти. И намират се от 16-то до Bedrock се намират диаманти, това е нивото. Но аз копая на 12-то, защото според мен поне е най-бързо там. И за сега изобщо никакви ресурси не съм намерила в тази миничка малката, дето съм направил. И нищо няма, изобщо много гадно. Ако намеря поне малко кол ще е добре, аз нищо. Приех си чаркол, защото нямам кол. Сега по-добре 60 фпс. И ще искам някакъв равин да намеря. В момента съм на 37. Значи най-много ресурси в равин се намират, така че ще е много готино да намеря един равинец. И тък му ще си спечеля малко пари, защото в сървъра, като напишете Jobs Join Miner и копаете, ви дава пари, но става бавно, не е много бързо. В момента аз имам $30. Откъде имам $30? Аз вчера имах само 5 и изведнъж сега не съм играл, имам 30. Не, ще се е бъгнал. Няма нищо. Ще ходя си купа един диамант от чопа. Опа. Нищо, изобщо ни такова. Искам една пещеричка сега да падне от кафе на пещера. Ще е идеално. Ето. Първото нещо. Кол. Нямам още Iron Pickaxe. Аз изобщо от вчера, като снимах клипа, изобщо не съм влизал да играя в Infernal Craft. Сега след Даскал отново влязох. То сега се прибирам от Даскал, тъкно седнах. Това е добре. И Iron даже. Си направя Iron Pickaxe сега. Играя с Default Texture Pack, защото отдавна не съм играл и тя знам, кеф има просто. Може да ви звучи смешно, но дори Default ме кефи повече от Faithful. Просто някак си изглежда по-светло. Не знам, не мога да обясня защо. Игра бе... Как си, приятели? Flint. Flint and Steel. Стига с този гревел. Гаден гревел. Така е по-добре. Светлина, не, няма да изпусна. Не се бой, кол.
Ту... Колко айран имахме? 6 айран. Слабо, много слабо, много. А тук ще сложа един торчи. Ще затувам директно, вместо да си игра тук запълвам. Хоп, така. То гравел няма да спре. Значи... И аз... Нали съм много умен и си за прехвата. Така че... се мъча. На 16-то ниво почти стигнахме даденото място, което ни трябва. Ще си направя нещо като базичка долу и ще си направя малко честове. Имам в мене малко, ще си направя 1-2 честа. 13-то, още едно надолу и съм мястото, което исках. И то ето, 12 ниво. Тук вече може да намерим диаманти. И се надявам да намеря. Олеле, бъгна ми. Отново ФПС-то ми е 30. И сега пак е 60. Усети се. Да. Значи 1, 2, 3 и 3 нататък. Ще е 2 високо. След време може да го поправя. Да бъде повече. Но сега просто е така. 3 и още 3 напред ще ми трябват, но е така. Намерих айран. ОМГ Бедрок! Някакъв фиси ОМГ Бедрок. Не е виждал сигурно Бедрок през живота си. Много кабелстон имам. В изобилие доста. Хубаво е поне, че в този сървър няма как да ми намерят къщата, т.е. те ще могат да я намерят, ама ще има малко зор, защото е скрита. Така че ще сложа ето тук. Тук също ще копая, значи ще копая тук. Ето тук и ще копая и тук на бренч. Така. Ще го направя. Ама ей тук така. Ще го изкопая този айран. Без той нямаме много. Значи тук е така. Слагам. И да започвам бренч. Само да се взема и този айран. Няма да го оставям. И давам. Go. Тум. И ще трябва да се направя някаква кирка. Бавна кирка. Трябва да купая с нещо по-бързо, защото много бавно става. Ела тук. 24 айран. Добре. Клипът не знам колко време стана. Малко е досаден, защото то само бренча. Ако намеря някой равин, ще е по-забавно. Но не намирам. Хайде. Искам да намеря нещо.
И 35 долара. Много ям. Много. Тази лава къде е? Искам да намеря тази лава. Не, тук има пещера или равин. Не знам. Добре, няма значение, продължавам. Тя била точно срещу мен и аз се чудам. Ох, лагна. Омага, защо лагва? Приятели, хубаво се биме, ама нямам меч. Не. Не мисля да се закачам с тебе. Ага, епик фейл. Значи, то епизод няма да е качен. Не, всъщност. Уау. Доста яко, върна ми нещата. И не знам защо започна да ми лагва така. Нещо се прецаках яко. Защо бе? Защо ми лагна изведнъж? Никой не ми е правил такива проблеми. Значи сега нямам лак, ама там като съм до лавата и ми бъгна веднага глупавата програмка. Глупавия Майнкрафт. Това не е реално, просто не ми лага и изведнъж ми лагва. Стига, че ми е 2 гигабайта видеокартата, ама е... Добре, тук ще се настъмна за малко. Да си направя някаква айрон кирка. Така. Не, всъщност. Така, една печка. 20. Си направя точно из другото, ето стаки 15. Не знам, що имат 100... В този сервер, като умреш, сега заболявам. За първи път паднах в тази лава и умирам. Ама защо ли паднах? Защото ми лагна. И отново пада в опасато и се покачва. О, да. Iron Pickaxe. Аз за какво съм по 2? Лигавене от мен. И сега ще отивам да експлорна миничката. Ама ще ми трябва да се направя още някаква кирка, да.
Не съм с една-две кирки там. Е така с 3. Така. И чай. Се върна, ще направи един айрон меч. Олеле, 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 олеле. Ома гъбе, 2 гигабайта видеокарта, бе! Добре, много се нервя, бе. Това не е реално, не мога ми лаги на такъв силен компютър, бе. Стига, бе. Това е бъгнат Майнкрафта, не е бъгнат хуя компютър, нищо му няма на него. Майнкрафт, бъган от всякъде. Опа, как си лава? Ето, пак минавам от тук и пак ми лагва. Значи, има бъг с Майнкрафт. Щом мина от тук ми лагва? Това не е от компютъра, хора. Охо. Не, бе. Ома гъ, теб те мразя. Теб те мразя! Мразя те, мразя те! Добре. Ще купая с айрон блокчета. Лапис газулис. Лапис газулис. О, какво виждат очите ми? Продължение. Ама защо вземам с тази кирка? Ай, няма нищо. Доста гаден камък, син. Камък син, не син камък. О. The epic бъгнат Майнкрафт. О, приятелю, къде си? Къде държиш? О, вие ли, бе? Вие ли, бе? Какво? Ще ме биете ли? Всичките? Вие от някъде идвате само. Вие сте нереални зомбите, вие сте табаците. Какво, бе? Готино местенце. А отде идвате вие, бе? Тук някъде трябва да има спаунер. И моите да ръмжат 30 000. Ако ниво съм? 12 точно. По принцип на 4 купчета от лава има диаманти. Ма по принцип казвам, не винаги. Редстоун. Да го взема ли или не? Ще го взема. Искам да си ям... Мъртви. Добре, взимам този айрон и ще приключвам епизода. Всъщност не, ще обиколя още малко. Този колп да го взема ли? Да не го ли взема? Ще го взема.
Давай, Кол. Добре. Добро попадение на Кол. Искам много айрон. И още повече много диаманти. Ох. Искам enchanting table. Добре. Като начало отивам на Workshop. Да. Ето ту. Optifine mod. Yeah. Оп, какво виждат очите ми? Какво е онова там? Какво? Оградки. А това са фермички. А аз какво ще си купа? Какво? О, е. Май, колко ме стресна, то сега ще умре. Те админи не моля, са от много търчове така. Ага, да. О, безплатен Невил. Сложа айрон. И ще го преименувам на... Звер. За 5 левела. Добре. Опа. Тенкс! Аха. Виждате, това. Айрон блокче ще си го паза винаги. И това диамант също си го прекръста на звер. Не. Ето така. Това не е диамант, това е звер. Аха. Безплатен Невил. Добре, това е от този епизод. Аз бях звер. И ще се видим в следващия епизод на Infernal Craft, в който той даже може и не да снимам още един клип, също така може да има още един клип. Моят профил. Дано сте се забавлявали и чао от мен!